Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Цветанов! Много ми прилича този дебат на вота на недоверие. Що ви е страх да говорите, да защитите министрите? Тези, които ги няма, тези, които сте ни ги предложили. Какво гледате всички натам, дали ще дигне някой ръка от БСП? Ма там имат въпроси, има изказвания, зададохме въпроси, никой не иска да отговаря. Председателят каза, че даде думата тогава, когато той си реши. Защо го правите това? Дани Кирилов, вашия въпрос към господин Гагаузов. 2005 година го задайте на партийно събрание на Лозенската партийна организация, поканете го и там той ще ви отговори. Тук в парламента 2018 няма нужда. Така, колеги, но дайте да се върнем на темата, по която сме се събрали днес. Оставката на тримата министри, които не ги виждам днес, и избора на новите двама министри. През месец януари парламентарната група на БСП внесе вот на недоверие. Тема корупция. Тогава всички вие ни обвинявахте, че искаме да саботираме българското европредседателство. Тогава всички вие ни обвинявахте, че искаме да събориме или да счупиме държавата, ако използвам речника на човека, който отсъства днес. Вероятно и него го е срам от това, което се случва в тази зала. Тогава ние ви казахме, че корупцията ограбва. Само 6 месеца след това медиите, обществото и всички ние ви казахме, че корупцията вече убива. И разбира се, няма как една политика целенасочено водена да ограбва, следващите последствия да не са да убива. И стигнахме до тези 17 жертви невинни. Така, дали съм безсрамник или не, ела тука и го кажи от тая трибуна. Не дей да подвикваш от последния ред. Моля ви, господин Свиленски, не влизайте в диалог с залата. През месец юни, уважаеми колеги, отново поискахме вот на недоверие. Този път беше тема вътрешна сигурност. И една голяма част от мотивите на вота беше пътната безопасност. И никой от вас не стана тук да се изкаже. И искахме оставка на министъра на вътрешните работи. Защо сега му приехте оставката? Защо сега му поискахте оставката? Нали той не е виновен? Нали няма министерството отговорност по пътната безопасност? Кажете, какво се промени тия 2 месеца, ако аз съм безсрамник? Така, кажете ми, какво се промени? Мярка 183, цел 700, предизборна програма на ГЕРБ. Повишаване безопасността на българските пътища. Колеги, защо преасфалтирахте участъка на Своге? Защо го преасфалтирахте преди 2 седмици, след като всичко беше наред, след като безопасността е на ниво? Аз не мога да разбера. Господин Цветанов, отново към вас прехвърлям топката. Когато вие бяхте министър, и ще ви похваля пред пленарна зала, жертвите наистина имаха спад. От 1000 на 600. Но от тогава до сега са от 600 на 700. Тоест имаме повишение. И вие 4 години, и вие, и господин Борисов, и министрите, обещавахте нов закон за движение по пътищата. И миналата година, и по-миналата, и след всяка катастрофа. Събирахте се, 4 министри, вие, господин Борисов, давайте нов закон. Къде е новия закон? 4 години след обещанието ви, къде е новия закон? В кое деловодство е внесен? Единственото, което успяхте да направите, е да се чудите сега как госпожа Фандъкова да сложи колани на правостоящите пътници в градския транспорт. Това направихте. В петък това направихте. Чудите се как, и тя се чуди жената, чуди се как да сложи колани на правостоящите пътници. И сега по Министерство на транспорта няколко коментара. Разбира се, няма да коментирам нито бъдещият кандидат, нито досегашният министър. Аз съм с добри впечатления и от Ивайло Московски. Познавам и господин Желязков. Но проблема е в политиката. 4 сектора, господин Желязков, които сега ще ви налегнат, още като тръгнете от тука. БДЖ, колегата попита. Какво става с БДЖ? Ще продължим ли да го съсипваме? Ще продължим ли да намаляваме разписания? Ще продължим ли да не правиме ремонти? Ще продължим ли влаковете да се палят и да няма с какво да пътуват локомотиви, да няма локомотиви? Това въпрос стои пред вас. Ще продължите ли концесията на летище София? Тук имаше голям отпор. Трябва, това е единствения начин,
Това ли е начин да се вземат 500 милиона и да се харижа най-печелившото летище? Български пощи. Гладна стачка, протести. Български пощи ще ги стабилизираме ли или и тях ще ги концесионираме? Виждате ли колко много неща идват на вашия гръб сега? И трябва да дадете отговор, защото европейски проекти, НКЖИ, разплатени ли са, не са ли? Колко има да се плаща по тия проекти? Ще се завършат ли или ще загуби пари България от тези нереализирани проекти? Няма кой да отговаря на тия въпроси. Господин Нанков, не го виждам тука. Прословутата тол система. Отпуснаха се едни 180 милиона, така между другото, преди един месец и той ме обвини в некомпетентност. Сигурно не съм компетентен, да, аз не съм финансист, не съм икономист. Но правителството взе решение във връзка с тол системата да отпусне 180 милиона. Айде да дойде да каже за какво са тия. Хубаво, те не са за тол системата. Да дойде да каже за какво са. Дължи ли Министерство на регионалното развитие пари на строителните фирми, които правят ремонтите по улиците, по пътищата? И колко пари дължи? И откъде ще ги плати? Или заблуждавате народното представителство, че с едни пари за тол системата ще плащаме едни други неща, отложено във времето? Да, аз не съм експерт, финансист, икономист. Нека да дойде някой експерт тук да отговори на тия въпроси. Защото гражданите не са длъжни да знаят за какво харчите 180 милиона лева. Оставките са най-лесното нещо. Само, че не мога да приема, един месец слушам, те били подадени, това било морален акт, това било мъжко поведение, достойно поведение. Абе, колеги, мъжкото поведение, когато стане инцидента, на другия ден да подадеш оставка. Това е мъжкото поведение. Една седмица чакахме някой да се сети нещо да направи. Накрая премиера поиска оставките. Един от министрите даже се почуди и каза, бе, за мене оставката не е политическа отговорност, не се носи само с подаване на оставка. Как се носи по друг начин, аз не знам. Може би от министър да стане заместник министър. Сигурно така се носи политическа отговорност. Или, примерно, да вземеш министерски пост в друго министерство. Но това оставам за тези, които твърдят, че оставката, която са подали, а тя им беше поискана, те не я бяха подали, беше им поискана от премиера и това трябва да е ясно. Колко морален и, да не казвам друг какъв акт е. И относно кандидатурата на, т.е. оттеглената кандидатура. Аз не можах да разбера, господин Манолев сам ли се оттегли или премиера го накара да се оттегли. Защото и за тази кандидатура чуваме какъв морален акт било и каква мъжка постъпка било това да се оттегли, за да не хвърли петно на ГЕРБ. Аз съм последният човек, който ще тръгна да обвинявам колеги, кандидати, заради писания по медиите. Защото по мен са написали много неща. Но когато премиера ти казва да си подадеш оставката, бъди мъж, излез и кажи, премиера, свали доверие от мен и ме смени. Какви са тия циркове? Сутринта те назначавам, водих разговор, пресконференция и подавам, оттеглям се. Откъде се оттегляш? Те просто не те искат. Тук половината от вас явно имахте проблем с номинацията. Пожелавам успех на господата, ако бъдат избрани. Наистина предизвикателството е голямо. Проблема е, че политиката няма да се смени и правителството трябва да си отиде. Единственият недостатък на решенията, господин председател, на проекта за решение, че са само три, а не са целият състав на Министерски съвет. Ако бяхте попълнили всичките решения с целият състав на Министерски съвет, парламентарната група на БСП ще ви подкрепи единодушно. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Свиленски. Има ли реплики? Реплика.